Здравейте, професоре! Като експерт по политически комуникации, как оценявате кампанията една седмица до евроизборите остава? Ще запомните ли с нещо вие лично? Впечатли ли ви? Би трябвало да не я запомним с нищо, ако трябва да съм краен. Разбира се, ще я запомня с това, че е по-скоро вяла, а по-скоро осъзнаваща, че така или иначе, каквото и да се направи, Европа не е толкова добре разказана и обяснена, че да бъде разбрана от избирателя. И така или иначе, господавателите ще бъдат около 30-35%. Следователно, прагматиката на политиците задължава кампанията да не е толкова вездесъща, толкова масова. В този смисъл, за съжаление, се набляга по-скоро на от една страна от националистическия сектор на скандалността и рязкото говорене, а от другата страна на претенциозността, че знаем всичко, само ние единствено за Европа и на лековатото, за съжаление, на жълтото, на любопитното. А как се държат основните политически лагера? Главните претенденти, водачите на листи и онези, които осъзнават, че ще влезат със сигурност в Европарламента, разбира се, се опитват да представят себе си в една изключително позитивна, съвременна европейска светлина. За мен е много важно да отбележа тук сега пред вас нещо особено в точно тази кампания. По данни на социологическите агенции, особено що се отнася до двете основни политически партии, има бройка между 6 и 7 души във всяка една от тях, ГЕРБ и БСП, които със сигурност ще влезнат в Европарламент. Тоест, независимо каква кампания ще направят те, независимо какви лични качества имат, независимо кой от тях в директен телевизионен или някакъв друг това са твърдите ядра, които ще спечели, да, те със сигурност са се класирали за финала. Така че, ако трябва да погледнем от гледната точка на това те да бъдат ракета-носител за други, или пък да правят кампания за бъдещи избори, тогава нещата придобиват съвсем друга окраска. В този смисъл те са и много спокойни, онези, които ще влезат в Европарламента, усмихнати и позитивни. И заради това, нито от едната, нито от другата страна, нямаме на ярката борба и противоборство, така че един е надделен на другия, да го победи и сам той да спечели крайната награда. А всъщност скандала, имаме поредна оставка тази седмица, скандала с имотите от март месец се вихри. Вие очаквате ли това, то се отразява така или иначе в социологическите проучвания, но очаквате ли това да доведе до някакви сериозни трусове след изборите? Седем, ако не ме лъжи паметта, са вече промените в този кабинет, кабинет Борисов 3. На министри, да не говорим за администрация от там надолу, което е най-малка част от общия брой, почти половината. Несъмнено, дори при равен резултат, равен имам предвид като общ брой депутати, интерпретацията отново ще бъде различна. Всеки ще е победил, както след всички избори, но обективността ще задължи вътре в партиите да се направи една обективна преценка и най-вече във водещата, в онази, която е на власт, за постигнати резултат и съответно ще се търсят отговорности. В момента, в който започна да се търси отговорност, предполагам, че зараждащото се допълнително или латентно лидерство в ГЕРБ ще доведе до това най-малкото да има трусове, които от своя страна може да доведат и до предсрочни избори, въпреки заявката на господин Борисов, че ще изкарат до край мандат. Да, защото той каза, че тези избори нямат нищо общо с националните. Да, всъщност аз приемам неговите думи последния начин, ако ми позволите да ги тълкувам, разбира се, субективно. Тези избори няма да ни повлияят да изкараме до край мандата си, но от друга страна, обективно погледнато, всички избори влияят на конюнктурата, на конкретиката в разположението на политически сили. Няма как да не се съобразяваме с моментната снимка на общественото, на взаимоотношенията, на нагласите и харесванията на един или друг. Разстроените националисти по някакъв начин, може ли това да доведе и техния резултат, който ще бъде различен, само за една да партия се дава така по-добър успех, може ли пък да преформатира самата малка коалиция и оттам това да доведе до трусове в голямата? Лично аз смятам, че
председателите на трите партии, изграждащи малката коалиция, са абсолютно наясно какъв ще бъде техния резултат още месеци преди европейските избори. И в този смисъл резултата, конкретен като брой бюлетини и съответно влизане или невлизане на техен представител в Европарламента, по никакъв начин няма лично, персонално да ги разстрои. Те ще се държат до тогава, докато големият в общата голяма коалиция не реши евентуално за пореден път да свика пред урните избирателите, т.е. евентуално да подаде оставка, или ако БСП вземат много добър резултат на това гласуване, да се активизират и да доведат до пресрочни избори. Сигурен съм, че този конкретен резултат за така наречените патриотични партии няма да повлияе предварително да действат в пространството. Но въпреки това вие не изключвате предсрочни избори. Разбира се, че не ги изключвам, а те не са задължителни. Казва, че в България всичко или почти всичко е възможно. В този смисъл поемането на лична политическа отговорност, не говоря за персонална такава, чисто човешка, доста често се размива с едно или друго оправдание, най-вече с стабилността, с сигурността ни, границите, ние сме най-на юг в Европа и трябва да се пазим от нашествие, едва ли не. В този ред на мисли може да се тълкува и по един или по друг начин. Надявам се на една държавническа позиция, на едно бъдещо управление до изборите, независимо дали бъдат редовни или предсрочни, която да ни накара да започнем да мислим за всекидневието си по един рационален начин. Да започнем да премахваме крайните емоции, крайното противопоставяне. Като експерт, вие как си обяснихте този скандал с имотите, с къщите за гости? Защо не внимават политиците толкова от самоувереност, от глупост или от алчност? Както се казва, властта развръщава, абсолютната власт развръщава абсолютно. Наистина ми се ще да вярвам, че причината е само и единствено една, а именно. Поради факта, че България е в незавидно финансово положение, поради факта, че стандарта на живот на българите въобще е нисък, самите политици също няма откъде да имат тази унаследеност, фамилна или някаква друга бизнес, така че да имат високия стандарт, този финансов ценз. И поради тази причина са се изкушили да бръкнат в кацата с меда и съответно да се възползват от възможности. Не смятам, че са прекалено наивни, да не кажа глупави, по-скоро на моменти смятат, че са недосегаеми. Виждате, че се опитвам да съм деликатен в квалификациите. Едно е ясно, че София е мястото за живеене, големия апартамент е манна небесна и може би представлява по-скоро статус да се покажеш пред другите, а не прагматичното място, където да отгледаш децата си и да бъдеш щастлив. БСП казват обаче, те са корумпирани и трябва да си ходят. Ще променят ли модела те? Казано е в една много стара дебела книга, че който не е грешен, нека пръв да хвърли камък. Когато някой говори за други, го би трябвало първо да се вгледа в себе си. Това е абсолютната истина. Другият въпрос е, че когато говориш от името на цяла партия, би трябвало да се вгледаш във всички нейни членове или поне в цялото и ръководство, което прави особено сложни нещата. Вглеждането не е само в тук и сега, а и в недалечното минало. Дори само в 30-те години преход. Тъй, че какво ни очаква от тези, които критикуват тези, които са сбъркали, да кажа така, днес, не бих желал да прогнозирам, но всички ние сме в тази ситуация, разбираме, понятна ни е и затова много се ядосваме и затова стана този огромен скандал, защото всичко бе ясно и кристално прозрачно за всеки един от нас. Как изглежда нашата кампания на фона на европейската кампания? По-провинциално ли сме?
По-провинциално ли стоим? Честно да ви кажа, моите скромни наблюдения от пътуване в последния месец на 2-3 места из Европа показват, че в източния, да кажа така, бив източен блок, в нашите си държави имаме като че ли по-голяма емоционалност, свързана с каквито и да е било избори, включително и с тези, поради факта, че все още не сме установили едни твърди ядра в много години назад, в, как да кажа, една създадена рефлексия, кой е десен, кой е либерал, кой е с леви убеждения, а флуктуира. Едни и същи хора гласуват в различни избори за дори крайно противопоставени партии. В Белгия, например, където миналата седмица имам възможност да бъда, като че ли няма европейски избори на хоризонта, няма противопоставяне, съвсем спорадично тук и там, и то на, като частна инициатива ми направи впечатление. Разбира се, не мога да правя общи изводи, тъй като медиите не съм имал възможност да следя. При нас емоционалността, отново повтарям, все още взима връх. И това говорене за Европа като нещо някъде там и все още битува това, за какво да гласуваме и да изпращаме едни скъпоплатени чиновници в Брюксел. Да, така е. Европа трябва да бъде усетена, да бъде изживяна, да пътуваме, да видим как са нещата там, че, например, литър дизел в Брюксел е с 23 стотинки повече от България само. Да се замислим горе-долу какви са пък заплатите на нашите колеги, който каквато професия работи някъде там в Европа, оттам да правим някакви изводи и съответно тук на местна почва да изискваме. Няма как, ако сме затворени локално и само ни говорители, разказвачи ни постулират Европа, те даже не ни обясняват, да разберем що е то и това да ни засегне, това да ни мотивира да гласуваме, да отидем 50-60% пред урните. Самите колеги социолози прогнозират отново ниска избирателна активност. Като казвам ниска, да, може би под 40% трябва да. Да, тя е под средната дори за Европа. Дори за Европа. Да, разбира се, права сте, като казвате, че по-голяма част от хората, които са в незавидно финансово положение, знаете за многото, стотици хиляди пенсионери, най-малкото нашите родители, не са много съгласни да пращат някого на добре платена работа, при положение, че той няма да работи конкретно за тях. А за общото, за бъдещето се размити граници, неясни и неконкретни. И на фона на всичко това, поредни удари между премиер и президент, включително и от тази седмица, президента каза, че диалога му с изпълнителната власт е труден заради безконтролното управление и безнаказана корупция, а пък ГЕРБ го дадоха на ЦИК и казаха, че работи за БСП. Това до кога ще продължи? Много интересен и любопитен момент. От една страна, шеф на предизборния щаб на ГЕРБ е министър-председателя. От друга страна, президента на републиката пък в публичното пространство извършва определени действия и съответно се изказва по начин, който може да бъде интерпретиран в полза на една от политическите сили, именно БСП. Изключително странна ситуация. Дори невероятна според мен. Би трябвало да има хора достатъчно трезви и разумни, които да посъветват, че така не бива. Първо, защото закона го забранява от едната страна. Второ, защото така ще бъде изтълкувано и категорично ще се даде повод на ответната сила да атакува, а именно президента да бъде атакуван. Така или иначе, направеното е направено, стороното сторон, щетата я имаме. И ясно е обаче, че има определено мислене за перспектива, за бъдеще. Искрено се съмнявам в това, че президента, който определено е антипод на министър-председателя в момента, и като биография, дори като визия, ако искате, като маниера, като поведение, като типаж тук в нашата ерия на Балканите, няма в един момент да прецени и да продължи най-малкото втори мандат, ако не и да подкрепи евентуален бъдещ проект, дори да не е начело буквално в политиката. Той си играе за себе си. За сега да, защото има още от мандата. Определено във всички тези боричкания, там някъде, поне според него, между партиите, той е сигурен, че не може да бъде сменен по един или друг повод.
Ясно е, че може да има предварителни предсрочни избори, но за парламент, не за президент. Така че има известна свобода да пробва, да тества. Да тества както реакциите на анализатори, на журналисти най-вече, така и нагласите на бъдещите евентуални негови избиратели. Защото от ГЕРБ казват, той говори като БСП. Всички сме наясно коя политическа партия издигна господин президента. Според мен е нарочна, абсолютно логична интерпретацията, че господин Радев говори като БСП, той говори като себе си. И разбира се, подлага, ако ми позволите този израз, евентуално бъдещо развитие в някаква ситуация. И накрая и първата дама дори се замеси в скандал от тази седмица. Това говорене е за Луфтханза и нещата те ги прочели като политически експерт в сферата на комуникациите. Това гаф ли е? Изключително деликатна ситуация. Позволете ми да не навлизам в оценка, в квалификация, защото все пак става въпрос за дама. Прави ли се така? Не, така не се прави. Тук е абсолютно категорично. От друга страна, тази особеност на липсата на първа дама като институция в България оправдава чистото поведение на един обикновен, като всички нас, граждани. Възмутен от това, че полета му закъснява. Всички сме ходили по летища, знаем, че това е често срещано. Не е толкова и фатално, разбира се, да не говорим за конкретната компания, че тя е изключително коректна към всеки един свой клиент. Но определено в качеството си на съпруга на държавния глава и най-вече в съвременната дигитална публичност, бързото разпространяване на една или друга информация, всяко наше действие под светлините на прожекторите и най-вече технология. Ако говорим за Фейсбук, технологията е ограничена от към наше въздействие, така че винаги остава следа, която не би трябвало след това да бъде прикривана по какъвто и да е начин редактирана. Тук е мястото пък на комуникационните експерти, които може би не са ползвани в така наречените кризисни комуникации. И накрая, каква Европа ще покаже България на 26 май? Ние ще си говорим отново за България. Отново няма да говорим за Европа. Ние ще гласуваме отново за български партии, а не за българските евродепутати. Казвам го със съжаление. Ще мине още един цикъл от 4-5 години и тогава наистина едно ново поколение ще дойде. Вижда се вече и в листите на почти всички партии и най-вече на тези, които със сигурност ще влезат. Поколение, което ще говори, ще се държи по друг начин. То няма да има и тази биография наследеност и тежести на моето или на по-възрастните от мен поколение, тъй че нещата ще предстоят да се нормализират. Убеден съм в това. Мерси. Благодаря и аз.